най-накрая след 2 години, след 3 отлагания, след толкова чакане, най-накрая потегляме на най-голямото съпътешествие до момента. Нещо много различно от това, което сме правили до сега. По принцип лоши места няма, въпреки че Дубай за нас е малко тривиална дестинация. Но тъй като пътя до Таити е доста дълъг, решихме да останем една седмица в Дубай, в Абу Даби. Хем да се аклиматизираме, хем да се аклиматизираме, хем да починем преди дългия полет, защото полета ни до Нова Зеландия е 19 часа и половина, 20 часа. Да. Много тежък полет, затова решихме да се аклиматизираме в Дубай, пък и вече сме фенове на такива екстремните паркове и това е една от главните причини сега да идем на Ферари Уърт. Да. Адски много хора ми пишат на лични съобщения, нали, явно Френска Полинезия така събужда много голям интерес в тях. По-нататък ще направим видеа с нали, с по-подробно. Ние със сигурно ще направим много видеа, да, и ще ви държим в течение. Да, но по-нататък ще направим по-подробно, нали, как той за цялата организация, как се случи за самата Френска Полинезия, защото там нали, доста ще обиколим, прямо почти цялата, т.е. 8 острова от 3 основни островни групи на Френска Полинезия. Ние сега просто даваме старт на нашето вълнуващо пътуване. Заредени сме, адски много сме заредени. Въобще е така изпълнени. Дълго очаквам, да, до идеи на стъпи. Много сме заредени за това пътуване, така имайки в предвид и наши английски. Юлиана е така, не английски, е нещо средно, акцента има между твърдишки и юлински. Бритиш, моя е бритиш, нали така малко? Моя е между шивачевски и люлински. Едно време Вяра Крумова ни трябваше повече да ни би. Ти знаеш какво ти не знаеш, Вяра Крумова? Трябваше повече да ни би, да ни кара да учи, като ни караше. Не, знам Надежда Джиновска, която беше моята. Верче, обичам това, ама съжалявам сега, че ти ни караш да учи, ама съжалявам, че такова, ама пък ще има много емоции. Та така, след около час ще излетим за Дубай, ще останем няколко дена и вече следващото включване ще гледаме там, може би преди полета за Нова Зеландия. Да, до сега чао. Чао, обичаме ви, бъдете. Аз искам да ви кажа следното. Хора, мечтайте, обичайте се, мечтайте и преследвайте мечтите си. Преследвайте мечтите си и рано или късно те се сбъдват всички мечти. Чао! Ти не си за там, ти си за тук. Много да ми пишеш, да ми се обадиш. Да слушаш и само шестици да I still hear your voice when you sleep next to me. I still feel your touch in my dream. Forgive me my weakness, but I don't know why. Without you, it's hard to survive. 'Cause every time we touch, time.
втори ден от нашето пътешествие. Намираме се в Абу Даби. Намираме се на Yas Island. Това е такъв остров в Абу Даби, на който се намират три тематични парка. Ние ще посетим два от тях. Да, Ferrari World и Warner Bros. World Park. Да. В момента се намираме в Ferrari World. Забавляваме се на Макс. Изкарваме се чудесно. Адреналина е на Макс. Адреналин най-вече е на Макс. Тук няма много атракциони. Всъщност има три. По-точно. Те са като за 30. Така че заслужава си. Да, абсолютно се заслужава. Днеска ни е последния ден в Абу Даби. Утре ще се преместим за 4 дни в, Дубай. В Дубай. И в сряда летим. Всъщност за нашето основно пътешествие. Нали, основната ни цел е Френска Полинезия, за която ще отлетим в сряда. За нея ще разкажем в някое видео така по-подробно. Там ще ни трябва повече време да разкажем със сигурност. Точно така. Сега само споменаваме. Тъй като пак да кажа, Дубай и Абу Даби за нас са нещо такова, като по-скоро преход, адаптация. Така и така минахме от тук и решихме да останем една седмица, но по-скоро като адаптация, като т.е. да се аклиматизираме. И в интерес на истината, времето е адски горещо. Някъде около 40 градуса навън. Нечовешка жега е. И тук най-хубавото на парка е, че парка е затворен. В противен случай няма как. Тоест, всякъде е климатизирано, но навън е просто ад. Нали? Това беше идеята на тая една седмица, да се климатизираме преди да стигнем Френска Полинезия. За нея, пак казвам, ще разкажем по-подробно в някое следващо видео. Сега искам да кажа нещо друго. Съществено. За мен поне съществено. Принципно не съм дължен да се обяснявам на никой. А пък същото време хората, които ме познават, знаят, че така, не мога да си премълча някакви неща. Адски много хейт се изсипа върху нас през тия два дни. По разни групи, налични съобщения, хора, които изобщо не ни познават. Което е още по-странно, нали? Това са абсолютно чужди хора за нас, не ни познават, тъй като на нас профилите ни на двамата са публични, защото няма реално от какво се притесняваме. Тръгнали сме да се забавляваме и просто беше страшно тук през тия два дни, откакто сме тръгнали, ама коментари от сорта, аз ще спомена само един-два от тях, които те хема забавляват до някъде. Натъжават по-скоро не, защото те няма как да ме натъжат, но ми е странно разсъждението на хората. Селени с чорапи, селени с пари, тук беше още някакви такива. Ами, селени сме, окей, нали? Мисъл, аз не знам сега. Аз не знам откъде съм всъщност, ама окей, селени сме, даже сме. Не искам да кажа на тия хора, че даже сме селени без пари, защото ние реално не сме богати хора, т.е. нямаме пари. Само селяни сме, просто умеем да си планираме разходи, така да го обясня. Нямаме пари, умеем да си планираме разходи. И се борим за мечтите си. И да, преследваме мечтите си. За нас това да пътуваме е най-голямата инвестиция. Така, до тук за това, във връзка с чорапите сега. Пак ви казвам, бе хора, ние се забавляваме. Основната причина да сложим тези чорапи е, тъй като ни предстоят три адски дълги полета. Тоест, първия полет и последния не са толкова дълги, но тъй като ни се надуват краката от полетите, тези чорапи са за това максимално да предотвратим това подуване. Полета ни от Дубай до Нова Зеландия е 19 часа и половина и след това имаме от Нова Зеландия до Таити още 6 часа. Тоест,
от тук като тръгнем, имаме близо 2 дни, докато стигнем в Тейти. Та, по принцип идеята, тия чорапи сме ги сложили за това, за да предотвратим максимално подуването на краката. Така. То пък в момента е модерно, нали, това нещо. И реално аз не виждам кой го интересува ние как сме облечени. То не беше по шортички, че сме тръгнали. То не беше по джапанки, че сме тръгнали. То не беше пък за знамето, което е с нас. Абе, хората, живота си е наш, в крайна сметка. Ние решаваме как ще се облечем, как ще се държим, какво ще си вземем с нас, по какъв начин ще пътуваме. Пак кам, тия пътувания нас ни зареждат, карат ни да бъдем щастливи и всяко едно нещо, което го правим, повярвайте ми, но всяко едно нещо, което го правим, то е обмислено. Нали? То е абсолютно обмислено и не е направено спонтанно. До тук за това, пожелавам ви да бъдете щастливи, всички тия хора, които пак квили не ни наричаха тук през тия 2 дни, пожелавам ви да бъдете щастливи. Пожелавам ви един ден да може да отидете на тези места, пожелавам ви да обиколите света и ви пожелавам да бъдете по-позитивни. Бъдете здрави, обичайте се и преследвайте мечтите си. Your arms are my castle, your heart is my sky. They wipe away tears that I cry. The good and the bad times we've been through. Добро утро от летището в Дубай. Часът сега е 5:30. И след 3 часа излитам и за Нова Зеландия. Не ни гледайте на какво прилича, ми нещо средно между миксер и прокосмокачка. Не сме спали цяла нощ. Въобще ужасно сигурно изглеждам и наджаскахме се в един клуб. Да убием времето. Идеята беше да не спим, да се качим на полета, защото полета е безкрайно дълъг и идеята беше да не спим цяла нощ, за да можем да максимално да го проспим в самолета. Току-що се чекирахме, т.е. чекирахме багажа, но още не сме минали паспортната проверка, но пак такива едни леки инциденти имахме, защото с жената винаги правим глупости и направихме така малко са. То как то твърдишки или твърдиченски, как се казва? Поотпущихме се малко, понапазарихме и се оказахме с колко? С 9 кг. 8 кг свръх багаж. Но, слава Богу, момчето не ни направи на чека, съжаление, не ни направиха проблем за багажа, но не знаеш и къде е, защото нашата крайна точка на пътуване е Папеете, столицата на Френска Полинезия. И той не знаеш и Папеете къде се намира и си мислеше, че полета ни, защото ние реално имаме сега 19 часа и половина имаме ние полета до Нова Зеландия. Той в момента, ако не се лъжат, е най-дългия пътнически полет. Единствената причина, май поради която не го уволят, е, защото имаме един час технически стоп в Куала-Лампур в Малайзия и май само за това, но това няма никакво значение. Реално 19 часа и половина летим до Нова Зеландия. В Нова Зеландия имаме 6 часа престой и после още от Нова Зеландия до Таити още 6 часа полет. И то на чека не знаеш къде се намира Папеете, що се смееш. И си мислиш, че полета е вътрешен. От Окланд до Папеете си мислиш, че полета е вътрешен. И не може да се разберем, защото нашия английски е с йоркширски диалект. А пък той говори някакъв друг английски и
съответно не можахме да се разберем. Взе преводача да ни превежда, но явно и той толкова знаеше, защото какво ми написа? Някакъв пожар, къв пожар ми написа, вместо флайт, най-вероятно вместо флайт, написа флайер, то ми превежда пожар и аз изобщо не знам за какво стана въпрос. И защото правилата са, че ако полета е вътрешен от толкова до ППЕ-те, съответно ние трябва да си чекираме, т.е. да си вземем багажа в Окланд и да го чекираме на вътрешен полет. Но той полета не е вътрешен, защото Окланд е новозеландска територия, ППЕ-те е френска територия, но просто то пич не знаеш това нещо. И съответно стана една така лека суматоха. Отиди да търси някаква колежка на Emirates, която е руско, т.е. с руски език. Ма ние колкото знаем английски, толкова знаем и руски. И ден на български, ден на руски, ден на английски, нещо средно такова говори. Микс от трите езика. Но в крайна сметка се разбрахме, че ППЕ-те, т.е. че полета ни от Окланд до ППЕ-те не е вътрешен полет. И съответно не е нужно да си го чекираме сами в Окланд, т.е. багажа ни ще иди. Сега дали ще иди в ППЕ-те вече е един друг въпрос. След колко? Горе-долу два дена ни е пътя до там. След горе-долу два дена ще разберем, нали, какво ще се случи. Така че живот и здраве като пристигнем, то тъпото е, че ние минаваме и две часови зони. Реално излитаме на 26 сутринта от Дубай. Летим близо два дена и кацаме пак на 26, само че вечерта. Защото в Нова Зеландия кацаме на плюс 13 часа, а ППЕ-те минус 14 часа и някакви такива. И аз много не мога да ги схвана още, но та мисълта ми е след горе-долу два дена ще разберем багажа ни дали е пристигнал в ППЕ-те, ма се надявам да е пристигнал, защото в противен случай, нали, както виждат с якитата сме, защото заради свръхбагажа сме с якитата, нали, нямаше как. Добре, че не се наложи да обличам и блузи въобще и вече живот и здраве ще се видим като пристигнем в ППЕ-те. Здравейте от Окланд, от Нова Зеландия. Пристигнахме преди около половин час, един час пристигнах от Нова Зеландия. Много тежко, много тежък полет. В смисъл, че адски изморителен. Слязахме по чорапи от самолета. Краката ни са някакво такова подобие, нещо между Шрек и Мишлен, това човечето. Просто е кошмар, не мога да се обоим нищо, ходим боси тук. Важно, че пристигнахме здриви, живи и здрави. Нали, всичко беше наред. По време на полета, т.е. докато бяхме във въздуха, колкото беше, че имахме, до някъде имахме интернет, ни смениха полета на RTT. До ППЕ-те с 2 часа, но това пък по-добре, защото сега престояне в Нова Зеландия няма да е много голям. Между другото, много сме учудени от организацията. Тук въобще не сме минали нито граничен контрол, нищо не минахме. Летището е някакво пусто, празно, те след 2 години локдаун, направо е кошмар тук в Окланд, смисъл едно такова. Нямат служители явно, не знаят къде да ни препратят за проверки. Отидах на едно гише, те ни пратиха на друго гише и реално паспортен контрол не сме минали. Което е много странно за мен, за пръв път ми се случва, но ще видим по-нататък какво ще такова. Сега чакам и да се чекирам и на полета за ППЕ-те вече, последния ни полет и да пристигнем адски, защото сме изморени вече, искаме да почиваме. По-странното е сега, че аз сега не мога да правим още часовете.
тук се е на обяд. Полета ни до Папеете, не знам, 5 часа и половина нещо такова ни е полета до Папеете. И ще се върнем 24 часа назад. Надявам се, като всичко съм изчислял, но надявам се, хотели всичко съм ги изчислил във времената. И така, живот и здраве, след 6 часа вече ще си пристигнем в Папеете. Утрения, т.е. ние ще пристигнем вечерта късно, ще се настаним в хотела, колкото да починим и да се наспим след тежкия преход. И утре обещаваме вече да разкажем за френска полинезия, какво ни предстои като цяло. Чао ви, до утре! Thank you.
Prepared for this.
I'm gonna make it through the day. And there's no more use in running. This is something I gotta face. J'avais pas prévu d'un jour adopter mon enfant, j'ai dû surtout m'adapter. Y'a pas que les gènes qui font les familles, des humains qui s'aiment suffisent. Et si l'inverse nous touche, toi et moi, on la traverse à deux, à trois. Et si l'inverse nous touche, toi et moi, prends ma main de beau. Je t'attendais pas, je te laisserai pas. Même sans le même sang, on s'aimera. Non, je ne volerai jamais la place du premier qui t'a dit je t'aime. Sur ton visage, on voit son visage et c'est ainsi que tu es belle. De vous à moi, c'est moi, j'avoue, qui me suis invité. Dans sa villa, dans la vie où elle n'a rien demandé. Et si l'inverse nous touche, toi et moi, on la traverse à deux, à trois. Et si l'inverse nous touche, toi et moi,
même sol, même sang, on s'aimera. D'un jour adopté, en vérité nue, c'est toi qui l'as fait. Y'a pas que les gènes qui font les familles du moment qu'on s'aime. Et si la verse ne touche toi et moi, on la traverse à deux, à trois. Et si la verse ne touche toi et moi, prends ma main, dis prends-la. On s'aimera. Sé que por más que me pregunte cómo pudo ser, que en tus ojos mi destino haya podido ver, jamás podré saber por qué. Te haya enviado, ya sabía que serías en mí el ángel que esperaba para ser al fin alguien feliz. Quiero ser tu amor eterno, te había esperado tanto tiempo y tú llegaste. Puede ser fatal que mi vida al revés volvería a estar. Me perderé. Sí. My dream team.
specially for you. Very amazing vacation. Little gift my heart from Bulgaria. Вайхи. Не ви познавам. Вайхи. Вайхи. Specially for you. Yes, yes. This a traditional Bulgarian product. Ahiri owe ihipa hipa mai ihuhu ayato ahiri owe ipehe mai ipehe atu ayata ahiri owe iupa upa mai iuri atu ayata ahiri owe ipato this special for your office. Thank you. Special for your office. Traditional Bulgarian. For my lunch. Yes. Дай ги всичките сега. Людовин. This special for you. Very, very happy. Как? Целия ми живот. Ще те запомня за цял живот. Не знам как да го приема. Просто я прегърни. Thank you so much. How do you say Bulgaria? I can pronounce it very difficult. Благодаря много. Благодаря. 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 Да. И, да. Ай, прегърни я. I'm very happy. Не знам как да им кажи. Приведим, нали, за това такова.